Ами, дългичко ще е. Значи, станах в 7, ако не се бъркам, и в 7:15 смах се, естествено. И замехме в 7:30, имахме работа с Ивелина, Ивелина пак закъсня, в 8 часа тръгнахме там, който имахме да правим, ходихме да видим по училище, отивахме до Идалкото, ядахме, после отивахме до моето училище, после се върнахме до нас, после почнахме да правим клипове сутринта, към в 11 часа вече почнахме, после аз закъснях за училище, заради Ивелина, никой нищо не ми каза, естествено. Така, после имах български, идем да слушам се стихи, сам ще не помня какво казах. Няма начини, български, после английски, после математика, после история, после музика, после четвъртък, разходих почти в неговия дъжд, после какво прави? Ядох, седнах на компютъра, чатах си с някои хора, не да си чатам дори с Грацила, която ме дразни, ако тя гледа това, тя ме дразни. И така. И това беше деня ми, най-кратко. И така, след малко не, след 2 часа някъде, преди 2 часа, ще лягам, утре сутринта ще ставам рано.